Кучетата лаят, а кервана си върви. Автокъща ден и нощ е номер едно. Няма да говорите срещу нас, защото сме се доказали и показали, че сме номер едно. Най-доволните клиенти са тук. Единствено при ден и нощ Autogroup Крис, най-големия шампион. Ден и нощ номер едно. Ден и нощ номер едно. Душмани, душмани, стига сте завиждали. Ден и нощ номер едно. Ден и нощ номер едно. Кристиян шампиона продава ден и нощ. С усмивка влиза, с резултат излиза. Всеки ден